Здравейте, приятели! Аз съм Бола Петров и добре дошли в новият ми влог. Първото нещо, което ще направим е да посетим новият фитнес Флайс в квартал Хаджи Димитър. После ще ходим да скачаме с братовчет ми и моята приятелка на трамплини и ще провериме изгубил ли съм сила на лежанката или не. Така че, хайде да започваме! Ето го и фитнес Флайс в квартал Хаджи Димитър. Фитнесът е космически огромен, наистина доста голям фитнес и до сега аз лично не бях виждал толкова open space фитнес, ако ме разбирате. Наистина човек се чувства доста просторно в този фитнес. Има дъмбели до 50 кг, има много яки сквот ракове и тук ви показвам краката на един пич, които са направо уникални, има уникален ген за крака и ето ви една негова серия, тук кляка 150 за 10 и докато се наслаждаваме на неговия клек, ще ви поговоря малко за фитнеса. Фитнесът има всяка една машина, която се сетите, аз лично бях правил тогава тренировка за крака и просто успях да направя една доста добра тренировка. Също така има изключително много уреди за гърди, за рамо, за трицепс, за бицепс. Просто има огромно разнообразие от уреди. Също така има доста място за набиране, има различни скрипци. Така че фитнесът е доста добър и като цяло си заслужава да ходите в него. Аз лично бих ходил в този фитнес, но за съжаление ми е прекалено далече. Единственото ми оплакване от този фитнес е, че лостовете са хлъзгави, но това се дължи на факта, че фитнесът е нов и явно е поставен някакъв лак върху самите лостове и машини, за да не се маха боята. А и другото ми оплакване е, че скрипците са прекалено малко на брой. Доста голяма блъсканица става на ето този скрипец, на който прави в момента. Айде, покажи! Много си добър! Браво, браво, много си добър! Абе, каквото искаш! Пазете се, пазете се! Значи, който не скочи от тук е абсолютен бъздок. Я, има ли място да скочи? Да, няма нищо. Добре. Айде, скачай! Можеш! Скачай! Айде, опит за салко, чай само се оправя чорапа. Правя ли го? Да. Ох, притеснен съм! Давай! Давай! Стана ли? Да, горе-долу. А, нещо ме е страх! Нещо ме е страх! Да,
също аз викам, е, сега ще го спитвам. Хайде, давай! Това ли е най-великото нещо? Ей да прави. Първо трябва сухи тренировки. Първо трябва сухи тренировки. Оле! И сега е мой ред. Айде, салто. Сега ще ви покажа малка част от моята тренировка за гърди. Реших да сложа 112,5, като в момента съм на кът и свалям килограми и се очаква да ставам все по-слаб и по-слаб. И много исках да бутна 112,5 за 3 и всъщност успях. Обаче на първото и на последното повторение не докосвам лоста до моите гърди, така че аз това не го броя за PR, но пък 100 за 6, както виждате на екраните си, ги контролирам бая добре и ги чувствам така доста спокойни и доста приятни за вдигане. Като цяло 100 кг са си ми още лекички, но ще видим като навляза в къта как ще е. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, моля оставете му по един лайк. Не забравяйте да се абонирате за мой YouTube канал и да ме последвате в TikTok и Instagram. Чао!